MAWTS е надеждна организация на Caritas. Тук се предоставя техническо образование. Около 147 различни професии се завършват в модулни курсове с различна продължителност, които са с международен стандарт. Въпреки това, тези, които са обучени тук, са подходящи за работа извън страната. В продължение на това, MATS Japan изпраща висококачествено обучение по заваряване на SSW и TTP виза и други професии в Япония. Господин Шафиудин, администратор по човешки ресурси, Malaysia Airlines е в цялостното ръководство. Във видеоклипа той изнася реч за повишаване на морала на учениците. Заедно с това се включи и инструкторът на МОС и разказва за тренировъчния процес. Аз съм инструктор в секцията по заваряване на МАТС. Скъпи ученици, заваряване за първи път, той ще бъде много внимателен. Носете ръкавици, маски и каски добре, докато заварявате. Първо ще ви покажа как да правите заваряване, след това ще практикувате. Ако дръжката за заваряване ви се струва тежка, завъртете електрическия проводник с ръка. Благодаря на всички, господине. Директорът е много щастлив да види вашия интерес и активност за обучение.